Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм вашият експерт по социално осигуряване и днес предстои да обсъдим една тема, която без преувеличение засяга десетки хиляди семейства и може да преобърне живота на много хора. Става въпрос за изключително тревожна новина. Индексацията на пенсиите е отменена и няма да има никакви допълнителни плащания. Тази информация е критично важна за всеки пенсионер и за всеки, който има родители или близки, разчитащи на пенсия. Затова моля, останете до края на видеото, дайте един палец нагоре, за да достигне тази информация до повече хора и, разбира се, абонирайте се за канала, за да не пропускате важни и актуални новини. Ясно и недвусмислено заявявам, че предишната система, на която милиони пенсионери разчитаха, е претърпяла драстични промени. Нека да разгледаме какво точно се е случило. Доскоро механизмът за индексация на пенсиите беше ключов елемент в социалната политика на държавата. Той имаше за цел да компенсира намаляването на покупателната способност на парите поради инфлация. С други думи, всяка година пенсиите се преизчисляваха и увеличаваха с определен процент, базиран на икономически показатели, като инфлацията и ръста на средната работна заплата. Това беше автоматичен процес, който даваше на пенсионерите поне някаква сигурност, че техните доходи няма да бъдат изцяло изядени от растящите цени на храните, лекарствата и комуналните услуги. Например, ако инфлацията беше 5% и средната работна заплата се увеличаваше с 10%, можеше да се очаква увеличение на пенсиите с процент, който да отразява тези промени, да речем 7-8%. Това не винаги покриваше напълно инфлацията, но поне помагаше да се задържи покупателната способност на доходите до някъде стабилна. Сега обаче ситуацията е коренно различна. Решението, което е взето, е да се отмени този механизъм. Това означава, че за момента няма да има никакви автоматични преизчислявания или увеличения на пенсиите, базирани на инфлация или икономически ръст. Допълнителните плащания, които често бяха под формата на еднократни помощи или добавки за определени категории пенсионери, също са премахнати. Всичко това води до една единствена, но изключително тежка последица. Пенсиите ще останат на текущото си ниво, без никакво увеличение, което означава реално намаление на жизнения стандарт в условията на продължаваща инфлация и поскъпване на живота. Нека сега да разгледаме в детайли какво точно означава това за вас и кои категории пенсионери трябва да бъдат най-притеснени. Има няколко ключови аспекта, които трябва да разберете. Първо, премахването на индексацията засяга всички видове пенсии. За старост, инвалидност, наследствени пенсии. Няма изключения на база вид пенсия. Второ, най-големия удар е за тези, които получават минимална пенсия или пенсии, които са малко над минималната. Да вземем няколко конкретни примера от реалния живот, за да илюстрираме това по-ясно. Пример номер 1. Баба Елена на 78 години, пенсионирана учителка. Тя получава пенсия от 600 лева. До сега всяка година баба Елена очакваше да чуе колко ще се увеличи пенсията й. През изминалата година, например, нейната пенсия беше индексирана с 9%, което означаваше допълнителни 54 лева на месец. Тя започна да получава 654 лева. Тази година, ако индексацията беше запазена и отново беше, да речем, 9%, тя щеше да получи още 58,86 лева увеличение, достигайки 712,86 лева. С тези допълнителни средства тя можеше да си позволи малко повече лекарства, да си купи по-качествена храна или да покрие част от растящите сметки за ток и парно. Сега обаче за баба Елена нейното 654 лева ще останат 654 лева. Цените на хранителни продукти като хляб, мляко, олио, яйца продължават да растат. Цените на комуналните услуги и лекарствата също се увеличават. Това, че нейното 654 лева няма да се увеличат, означава, че реално нейната покупателна способност ще намалее. Тя ще може да си позволи по-малко неща от преди. Това е пряко и непосредствено обедняване. Пример номер 2. Дядо Георги на 72 години, пенсиониран миньор. Той получава минимална пенсия от 400 лева. За хората с минимални доходи всяко увеличение, дори и малко, е от жизнено важно значение. Едно 5% увеличение, което би довело до допълнителни 20 лева, би означавало възможност за закупуване на един пакет хляб повече на седмица или покриване на част от цената на едно лекарство. За него 400 лева са крайно недостатъчни, за да посрещне базовите си нужди. Спирането на индексацията за него е катастрофа. Той е принуден да избира между храна и лекарства, между сметки и отопление. Липсата на каквито и да е доплащания означава, че неговата и без това крехка финансова стабилност изчезва. Той ще трябва да разчита изцяло на помощта на близки или на случайни доброволци, което е недостойно за човек, отдал целия си живот в тежък труд,
В тази ситуация дори и най-малкото поскъпване на даден продукт се превръща в огромен проблем за неговия бюджет. Пример номер 3. Гежа Мария на 68 години, работеща пенсионерка. Тя получава пенсия от 800 лева и допълнително работи на непълен работен ден, като доходите й от работа са още около 400 лева. До сега тя можеше да се похвали с относително стабилни общи доходи от 1200 лева. С индексацията на пенсията тя очакваше нейните 800 лева да нараснат, да речем, с 8%, достигайки 864 лева. Това щеше да увеличи общия й доход до 1264 лева, което й даваше възможност да спестява малко, да пътува или да помага на внуците си. Сега, след като индексацията е отменена, нейната пенсия остава 800 лева, което означава, че общият и доход от 1200 лева няма да се промени. Дори и да има други доходи, фактът, че пенсионната част не се увеличава, означава, че тя губи очакваното подобрение на финансовото си състояние. Това я лишава от възможността да планира по-добре бъдещето си и да поддържа стандарта си на живот, който е свикнала да има. Тя може да не е толкова силно засегната като дядо Георги, но все пак е обект на реална загуба на покупателна способност. Кой не бива да се притеснява толкова? Честно казано, в такава ситуация е трудно да кажем, че някой изобщо не трябва да се притеснява. Дори и пенсионери с високи пенсии, да речем над 1500-2000 лева, макар и по-малко чувствителни към промените, пак ще усетят намалението на покупателната способност. Разликата е, че те няма да бъдат изправени пред избора между храна и лекарства, а по-скоро ще трябва да ограничат други разходи – почивки, хобита, по-големи покупки. За тях това е неудобство и разочарование, но не е въпрос на оцеляване. Сега преминаваме към втората важна част – изключенията от правилата, потенциалните капани и неочевидните нюанси, които трябва да имате предвид. Ситуацията, макар и общо валидна, може да има своите специфики и подводни камъни. Първо, изключенията. Към момента официалната позиция е, че няма изключения за категории пенсионери по отношение на индексацията. Това означава, че дори и пенсионери с най-дълъг трудов стаж, пенсионери по болест или такива с особени заслуги също са засегнати от тази мярка. Въпреки това има вероятност в бъдеще да бъдат въведени еднократни социални помощи или целеви плащания за най-уязвимите групи. Това обаче не е автоматична индексация и не е гарантирано. Тези плащания зависят изцяло от бюджета на държавата и политическата воля на управляващите. Те са краткосрочни мерки, които не решават системния проблем. Например, ако правителството реши да даде еднократна добавка от 100 лева преди празниците, това е малко облекчение, но не е устойчиво решение срещу инфлацията, която е постоянен процес. Второ, капаните и подводните камъни. Един от най-големите капани е илюзията за стабилност. Когато вашата пенсия не се променя като число, може да изглежда, че нищо не се е случило. Но в условията на висока инфлация, която продължава да подрива стойността на парите, липсата на индексация означава реално намаление на доходите. Вие получавате същата сума, но с нея можете да купите все по-малко. Това е скрит данък върху пенсиите, който незабележимо, но постоянно обеднява пенсионерите. Представете си, че преди година с 100 лева можехте да купите 10 пакета хляб. Днес същите 100 лева може да стигнат само за 8 пакета. А ако пенсията ви не се увеличи, вие реално сте загубили покупателна способност за 2 пакета хляб. Това е същността на проблема. Трети неочевиден нюанс е психологическият и социален ефект. Отмяната на индексацията не е само икономически проблем. Тя е удар върху чувството за достоинство и сигурност на възрастните хора. Много пенсионери разчитат не само на парите, но и на усещането, че държавата се грижи за тях и признава техния принос. Отмяната на този механизъм може да доведе до чувство на изоставеност, безнадежност и допълнителен стрес, което от своя страна се отразява негативно на здравето. Освен това, това може да доведе до по-голяма социална изолация, тъй като пенсионерите ще ограничат излизанията и социалните си контакти, за да пестят средства. Четвърти нюанс е свързан с причините за това решение. Често такива драстични мерки се взимат в условия на сериозна икономическа криза, военни действия или огромен бюджетен дефицит. Разбирането на тези причини е важно, защото те могат да повлияят на продължителността на мярката. Дали това е временно решение за 1-2 години, докато икономиката се стабилизира, или е дългосрочна промяна в пенсионната система. Към момента няма ясна комуникация за срока на действие на тази отмяна, което оставя много въпросителни и несигурност. Ако това е дългосрочно, то означава преосмислене на цялата философия на пенсионното осигуряване.
Пети неочевиден аспект е влиянието върху работещите пенсионери. Както видяхме в примера с Гежа Мария, те също са засегнати. Макар да имат допълнителни доходи, липсата на индексация на пенсионната част означава, че те губят част от общата си покупателна способност. Това може да ги демотивира да продължават да работят или да ги накара да търсят по-високо платена работа, което не винаги е възможно за хора в напреднала възраст. И шести важен нюанс – бъдещите последици за самата пенсионна система. Отмяната на индексацията може да доведе до спад на доверието в пенсионната система като цяло. Ако днешните работещи хора виждат, че пенсиите не се индексират и покупателната способност на възрастните намалява, това може да ги накара да не вярват в системата и да търсят алтернативни начини за спестяване за старост, вместо да разчитат на държавата. Това може да доведе до дългосрочни проблеми с финансирането и устойчивостта на пенсионния фонд. След като разгледахме какво се случва и какви са потенциалните рискове, нека да преминем към най-важната част. Какво можете да направите вие? Какви са конкретните стъпки, които трябва да предприемете, за да защитите себе си или вашите близки? Първо и най-важно, бъдете информирани. Това означава да следите официалните източници на информация, уебсайта на Националния осигурителен институт, Министерството на труда и социалната политика. Абонирайте се за нашия канал, където винаги ще получавате актуална и проверена информация без излишни емоции. Информирайте се за всякакви потенциални промени или въвеждане на извънредни помощи. Второ, преразгледайте личния си бюджет до най-малкия детайл. Това е моментът да направите пълна ревизия на вашите разходи. Направете списък на всичките си месечни приходи и разходи. Бъдете прецизни, включите всичко от храна, лекарства, комунални услуги до най-малките разходи за транспорт или кафе. Определете къде можете да съкратите разходи, без да компрометирате здравето си или основните си нужди. Може ли да замените някои по-скъпи марки продукти с по-евтини алтернативи? Може ли да оптимизирате потреблението на електричество или вода? Потърсете възможности за намаляване на фиксираните разходи. Например, ако имате скъп абонамент за телефон или интернет, проверете дали има по-изгодни пакети. Трето, разгледайте други социални програми и помощи. Въпреки че индексацията е отменена, може да има други програми, които все още са валидни и за които отговаряте на условията. Свържете се с дирекция социално подпомагане във вашия район. Запитайте за възможности за получаване на целеви помощи за отопление, за покриване на медицински разходи или други социални услуги. Често има програми за хора с ниски доходи, които могат да предложат значително облекчение. Проверете за местни общински програми. Много общини имат свои собствени социални пакети или еднократни помощи за възрастни хора в нужда. Ако имате увреждане, проверете дали има актуални програми за хора с увреждания, които предоставят месечни добавки или други привилегии. Четвърто, консултирайте се с пенсионните власти. Ако имате конкретни въпроси относно вашата пенсия или не сте сигурни как тази промяна ви засяга, най-добре е да се обърнете директно към експертите. Посетете или се обадете на Националния осигурителен институт, НОИ, или съответния регионален отдел. Задайте конкретни въпроси. Какво означава отмяната на индексацията за моята конкретна пенсия? Има ли някакви изключения или специални програми, за които мога да кандидатствам? Кога се очаква евентуално възобновяване на индексацията? Запишете си името на служителя, с когото разговаряте, и датата на разговора. Това може да бъде полезно, ако възникнат несъответствия по-късно. Пето, присъединете се към пенсионерски сдружения или организации. Общата сила е по-голяма. Тези организации често имат по-добра информация за текущи политики, възможности за помощ и колективни действия. Чрез тях можете да споделите своя опит, да получите съвет от други пенсионери и да участвате в лобиране за защита на правата на възрастните хора. Колективните петиции и протести често имат по-голям ефект върху политиците, отколкото индивидуалните жалби. Шесто, обмислете възможността за допълнителен доход. Разбирам, че това не е лесно решение за всеки, но за някой може да бъде опция. Ако сте в добро здраве и имате възможност, може да помислите за работа на непълен работен ден, дистанционна работа или предлагане на услуги, които не изискват голямо физическо натоварване. Например, гледане на деца, преподаване, онлайн консултации, занаятчийска дейност. Дори и малки допълнителни доходи могат да направят съществена разлика. Седмо, не се страхувайте да поискате помощ от близки. А ако имате деца, внуци или други роднини, които могат да ви подкрепят, не се притеснявайте да споделите с тях ситуацията си. Понякога дори малка финансова помощ или съдействие в домакинството може да бъде от голямо значение. Уважаеми зрители, ситуацията е сериозна и няма как да я омаловажаваме. Отмяната на индексацията и липсата на допълнителни плащания означава, че много пенсионери ще бъдат изправени пред сериозни финансови предизвикателства.
Вашите пенсии няма да се увеличат, докато цените продължават да растат, което означава реално намаление на покупателната ви способност. Това е пряк удар върху стандарта на живот на най-уязвимите групи в нашето общество. Но не трябва да се предаваме на отчаянието. Вместо това трябва да бъдем информирани, активни и да предприемем конкретни стъпки за защита на нашите права и благосъстояние. Преразгледайте бюджета си, проучете всички възможни социални помощи, консултирайте се с властите и потърсете подкрепа от близки и организации. Заедно можем да преодолеем трудностите. Какво мислите за това решение? Смятате ли, че е справедливо? Как това ще се отрази на вас или вашите близки? Моля, споделете вашето мнение в коментарите отдолу. Вашия глас е важен. Ако информацията във видеото ви беше полезна, моля, оставете един лайк, за да достигне до повече хора. И разбира се, ако все още не сте го направили, абонирайте се за канала, за да продължаваме да сме заедно в тези трудни времена и да получавате най-актуалната и важна информация. Благодаря ви за вниманието и до нови срещи!